процента са се увеличили, ако ще има такова увеличение, записванията на немски туристи по Южното Черноморие? Не искам да говоря в цифри, искам да ви говоря в смисъл, защото този форум, който е на много високо ниво и касае специално немско говореща част от Европа, Германия, Австрия, Швейцария, всички тези хора са тук, защото ние искаме да си върнем немския турист на нивата, които бяха преди пандемията, да не се разкрием по-назад в историята. Има две много важни условия за да се случи това. Първо, туристическия продукт, който предлагаме, и второ, въздушната свързаност. Третото нещо, разбира се, те да бъдат така обединени от добрата реклама. Можем да имаме най-добрия туристически продукт, когато нямаме добра въздушна свързаност, ние няма как да докараме туристите. Така че нещата не са в проценти, а са в политика и в процес. И все пак има ли увеличение на немските туристи? Очакваме увеличение, но смятам, че реалното увеличение на туристически поток от Германия се очаква през другата година, защото в организирания туризъм се работи в предходната година. Тоест, ние очакваме това лято и началото на тази есен да започне записването за следващата година. И всички тези хора са тук, за да правят следващия сезон. Сегашния вече е тръгнал, имаме добри очаквания, пак ви казвам, но е функция на много обстоятелства. И не е това, което бих искали да се случи по отношение, пак казвам, на немско говорящите туристи в Европа. Какво ще правите, господин министър, с работниците? Те реално не могат да дойдат и може да има негативно отражение за следващия сезон именно. Аз не мога да си представя как правителството не може да реши един проблем да изпрати допълнително служители в посолствата, за да си издадат работни визи. Значи, това е нещо, което със сигурност мога да ви уверя, че това нещо се случва в момента и това са разговори с Външно министерство и този капацитет ще се увеличи на тези консулства, но не това е... Кога ще увеличи този сезон за консулства? Ами вижте, това са консулства, които никога не са имали такива потоци. И изведнъж сред тази работна ръка се явява един много голям организационен, логистичен и всякакъв проблем, което нека да имаме повече толерантност към работата на държавата, защото държавата има отношение към всички тези процеси. Обаче казвам, че през декември са подали така заявки, че искат да работят именно с такива работници, тъй като доста голяма част от тях се връщат за втора и за трета поредна година на работа. Къде поверим всичко това е факт? Вижте, ние сме вече част от Шенгенското въздушно пространство. Националната сигурност също е фактор и уверявам ви, тя е важна и за нас, българите, и за Европа. Проблема с липсата на работна ръка е голям проблем на нашата държава, не само в туризма, а в цялата ни икономика. Това са проблеми, които са свързани с демографията, с обучението, с престижа на професиите, ако говорим специално за туризма. Проблемите са комплексни. Ние в момента започваме дупки. Ние се бориме за това, направихме законодателни промени, бориме се да увеличиме капацитета. Това са неща, които са спасяващи момента, но това не са необходимите процеси и тенденции, които трябва да се случат, за да имаме устойчив модел. Другото, което искам да ви кажа, е, че от тук заминавам за Шкорпиловци, където в компанията на министъра на здравеопазването доктор Кондева и разбира се в компанията на министър Петър Димитров на екологията. Трима министри се събираме, за да направим демонстративно проби на водата в нашото Черноморие, защото днес е 6 юни. Миналата година на този ден тръгна една много негативна кампания, която след това беше ясно, че беше негативна кампания, когато се случиха там скъсването на стената в язовира в Каховка, в Украина, имаше такива новини, като би ги нарекал фейк новини, че нашата вода е замърсена, което няма нищо такова. И сега отново, в навечерието на сезона и в тази дата, ще направим отново тези проби, защото нашето море е чисто, заявявам категорично. Тези конкретни действия, всички ние искаме да бъдат в посока на това да защитим това чистотата на нашето Черноморие. Нещо, което е изключително важно за развитието на нашия туризъм. Още един важен въпрос. Слушам ви. Във връзка с фалита на германския туроператор, кога от Министерство на туризма ще поставят на публично обсъждане така наречения гаранционен фонд?
Да, работата на работната група в създаването на този закон за изменение и допълнение на закона за туризма в частта с гаранционния фонд е на финалната права. Мисля, че остава едно последно заседание. Аз смятам, че в рамките на този кабинет, който нали, времето му изтича, смятам, че ще можем да започнем поне такива сами очакванията, процедурата по обществено обсъждане. Това е нещо, което целият пазар го желае. Има пълен консенсус и одобрение и това е един много добър акт в тази посока. Само искам да ви кажа, че относно фалита на този голям немски туроператор, мисля, че господин Грошев, който е председател на Асоциацията на инкарнинг агенциите, ще ви каже повече. Смятаме, че това няма да даде отражение на летния ни туристически сезон. Обратното, немците като организирани хора, това нещо се случва в началото на сезона, така че да могат да бъдат поети туристите. Те имат гаранционни фондове, които ще покрият разходите по тези направени вече разходи. Така че нещата не са толкова мрачни по отношение на този фалит, а и генерално по отношение на летния туристически сезон. Обръщам се за пореден път към вас, медиите, да бъдете обективни и наистина всичко добро, което се случва в развитието на туризма, да бъде достойно отбелязано.